Предполагам си спомните за какво говорихме миналия път, че християнството не е направи си сам. И днес ще обърнем внимание на втората част. Живеем в свят, в който много хора искат сами да си определят кое е християнството, кое не е. Даваш им наръчника и те отиват си вкъщи и почват да го следват. Обаче ще обърнем внимание днес, че християнството е служението на Божието Слово в твой и в моя живот. За да навлезем в текста, нека преди това да се изправим и да прочетем това, върху което ще размишляваме. Това е послание към римляните, глава 6. Ще прочетем от стих 14 до края на главата, 23 стих. Може да го следите на екрана. Защото грехът няма да ви владее, понеже не сте под закон, а под благодат. Тогава какво? Да грешим ли, защото не сме под закон, а под благодат? Да не бъде. Не знаете ли, че на когото предавате себе си като послушни слуги, слуги сте на онзи, на когото се покорявате, било на греха, който докарва смърт, или на послушанието, което докарва правда? Благодарение обаче на Бога, че като бяхте слуги на греха, вие се покорихте от сърце на онзи образец на учението, който ви бе предаден. И, освободени от греха, станахте слуги на правдата. По-човешки говоря поради немощта на вашето естество, защото както предавате телесните си части за слуги на нечистотата и на беззаконието, което докарва още беззаконие, така сега предайте частите си като слуги на правдата, която докарва святост. Защото когато бяхте слуги на греха, не бяхте обуздавани от правдата. Какъв плод имахте тогава от онези неща? Неща, за които сега се срамувате, защото светнината им е смърт. Но сега, като се освободихте от греха и станахте слуги на Бога, имате за плод това, че отивате към святост, на която краят е вечен живот. Защото заплатата на греха е смърт, а Божия дар е вечен живот в Христос Исус, нашия Господ. Може да седнете, мили брати и сестри. Основната фраза, от която започва апостол Павел тези размисли, е: защото грехът няма да ви владее вече, понеже не сте под закон, а под благодат. И има вероятност някой да е задал този въпрос, стих 15, да грешим ли, защото не сме под закон, от под благодат. И миналия път разбрахме, че много хора, това им е извинението да грешат. О, аз вече не съм под закон, аз съм по благодат. И правят каквото си искат. Обаче обърнахме внимание, че в Римляни 5 глава, нашия спасител, апостол Павел, вдохновен от Господ, казва, че благодата царува чрез правдата. Тоест, ти не можеш да живееш Божията благодат и да си правиш каквото си искаш, включително и грехове и такива неща. Божията благодат се изразява чрез правдата. Тя царува в твоя живот, когато ти живееш живот на правда, защото целта е една – вечен живот. И другото, на което обърнахме внимание, е, че когато четеме Словото, то има една функция в себе си, текста ни го казва, в която ние се покоряваме от сърце на Словото. Това е много важно да го осъзнаем. Това е ключът на, как да кажа, на цялото християнство. Да се покориш от сърце на Господа, на Неговото Слово, на Той образец на учението, който ви бе предаден. Твоят и моят живот в своето си естество, ако може да го погледнем отдалече, е покоряване на истината. Покоряване на истината, която Господ е дал, и покоряване от сърце. Спомнете си, ставаше въпрос за този роб, който идва времето по закон да трябва да бъде освободен, но този роб казва: няма, аз обичам господаря си, искам да му служа. И доброволно казва: аз ще служа на моя господар. Господаря го завежда на градската порта, на една града му слагат ухото, продупчват го и оттам нататък този човек носи белега, че той е доброволен роб на господаря си.
Ти и аз, мили братко и сестро, сме доброволни слуги на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Как става това? Текста казва, покорихме се от сърце. От сърце сме казали, Той ме освободи, аз няма да бягам. Аз ще се върна при Него, защото го обичам. И Той е добър към мене. И Той ми дава живот, и Той ми помага. И когато направим това нещо, когато от сърце се покориме на този образец на учение, който ни е предаден, става нещо, което Бог го прави. Нашия характер се променя. Не ние сами се променяме, като се напънем, ами нещо свръхестествено става. Живота на християнина е живот на свръхестествено. Бог започва да живее в тебе чрез Святия си Дух. Божието Слово започва да ти дава мъдрост. Ти нямаш мъдрост човешка, ти имаш божествена, свръхестествена мъдрост за твоя живот. Ти имаш Слово, което не е просто наръчник, направи си сам. Ти имаш Божието Слово, което има за цел да те промени. И Бог избира това нещо да става чрез служението на своето си Слово. И това е фраза, върху която искам да обърнем внимание. Живеем в свят, в който за жалост много християни вярват така. Малко дай от себе си и Господ ще додаде останалото. Единственото, което ние трябва да направим е да се покориме от сърце на Божието Слово, на този образец на учение, който ни е представен. Защото, ако се спомняте, предния път говорихме, целта на Божието Слово беше да ни натъпче в един кълъп, който кълъп не е тия замъчета, това е само илюстрация, един кълъп, който е образа на Неговия Син Исус Христос. Да приличаме на Него, да имаме христоподобен характер. Да бъдем като Него. И това е много важно да го осъзнаем. Това е основната цел на Божието Слово. Между другото, това в църквите днешно време малко се е позабравило. В църквите днешно време важното е аз да съм по-добре, аз да съм по-успял, аз да съм по-проспериращ, аз да съм. Един вид се принизява Божието Слово до нещо, което само ще те вдъхнови, нещо, което само ще те накара да се чувстваш по-добре, докато Бог ни спасява не за да се чувстваме по-добре, а за да ни направи по-добри. Фразата, която се използва е новорождение. Ти ставаш нов човек. Човек, в който живее Божия Святи Дух. Човек, който се храни с Божието Свято Слово. Не е с човешка мъдрост. Нещо свръхестествено става в тебе. Ти ставаш нов човек. Никодим не случайно каза на Исус с две думи, не те разбирам. Исус му каза, аз ти говоря обикновени неща. Ти си учител на Израел. Ти си изял Стария Завет. Ти трябва да го знаеш на Исус. Не можеш да осъзнаеш тия работи. Това е радостта, която ние имаме. Божието Слово има служение към тебе и към мене да ни сложи във формата на Божия Син Исус Христос. За да можем ние да бъдем съобразни на Него. И както казахме, съвременната църква в някои случаи го забравя това нещо. Искам да обърна внимание на това какво казва църквата. Ранната църква в Божието Слово. Първата църква, така да кажем. Темата, върху която ще говорим, е служението на Божието Слово в живота на християнина. Ключовия стих е, че ние се покорихме от сърце на образеца на учението, който ни бе предаден. Това е Божието Слово. То друго няма какво да ни бъде предадено. В един от случаите, ако си спомняте, Йоанна 17 глава, Исус Христос, това всъщност е първосвещеническата молитва на Исус. Това е истинската Господна молитва. Матей 6 глава е примерната молитва, но в Йоанна 17 глава е първосвещеническата молитва. Първосвещеника, нашия Исус, като първосвещеник се моли за Неговия народ пред Отец. И в един от стиховете той казва, не искам да ги взимаш от този свят. Искам да ги оставиш.
но да ги оставиш и да са различни. И искам да обърна внимание на този текст, в който той казва: не се моля да ги вземеш от света, но да ги пазиш от лукавия. Освети ги чрез истината. Твоето слово е истината. Та Исус казва: Отче, нека Твоето помазание, използвайки Твоето слово, да промени Твоя народ. Да бъдат различни. Да бъдат осветени. И това е важно да обърнем внимание. Исус като нашия Спасител, нашия Учител, нашия Първосвещеник, нашия Цар, нашия Пророк, нашия всичко за връзката ни с Бога, счита за нужно ние да сме осветени чрез истината, която е Божието Слово. Което означава нещо напоследък, така доста си мисля, колко често ние си казваме: трябва да взема някакво решение и почвам да постя. И ако попитам човека в някой случай, не казвам всички, какво прави по време на поста, той казва ми: не ядох. И това е поста. Ама моли ли са? Ми не много. Ама четири Библията? Ами не много. Ами ти си бил на диета. Ти не си бил на пост. В други моменти има, когато пост, влизаме в пост наистина и само се молим. Обаче искам да ви кажа, мили брати и сестри, че в моя живот, когато имам нужда от съвет, първото нещо, което аз правя, започвам да чета Словото. Защото това Слово е истина. И това Слово може да ти даде поука за абсолютно всяка една част в твоя живот, като през това време аз не спирам да пребъдвам в молитва. Словото е истина. Твоето слово е истина. Та, мили братко и сестро, искам един съвет да ви дам. В живота постоянно сме изправени пред взимане на решения. От малки, нищожни до огромни. Някой никога да не си мислим, че някое решение е нищожно. За всяко нещо, нека търсим съвет от Божието слово, обаче укъпани в молитва или потопени в молитва. Четене и молитва. Четене и молитва. Нашия Господ и Спасител се моли да не ги вземеш. Има я молитвата. И казва: но освети ги чрез Твоето Слово, промени ги чрез Твоето Слово, ги промени. Тези дни споделях с някои хора относно проповедта, върху която Господ ми вижи сърцето да размишлявам в момента, която говорим. И някои хора казват: за пръв път чувам за служението на Божието Слово. Викам, то друго няма. Ние като пастири, това ни е основната цел, основния купнеш, да издигнем пред вас Божието Слово, красотата, мъдростта, величието му, за да може да дойде промяна във всеки един от нас. Както първо е дошла при нас, така да бъде и при вас. Живеем в свят, в който се казва: помогни си сам, за да ти помогне и Господ. Само че Исус казва: не. Божието Слово трябва да ти помогне. И нищо чудно, че много рядко виждаме тая промяна в хората. Защо? Защото имаме това светско разбиране. Ти си помогни и Бог ще ти помогне. Или пък отделяме само една част и на четенето на Божието Слово отделяме много малко време. Спомняте ли си Исус, когато беше срещна с двамата пътуващи по пътя за Емаус след Възкресение Христово? Бяха и двамата увисели нос. И нещата не вървяха добре. Искам да ви прочита текста. Среща ги и ги попита: защо сте начумерени? Те казват: о, ама ти не знаеш ли какво стана? И той казва: кое? Те му отговориха: станалото с Исус Назарянина, който беше пророк, силен в дело, слово пред Бога и пред целия народ. И как нашите главни свещеници и началници го предадоха да бъде осъден на смърт и го разпънаха. А ние се надявахме, че той е онзи, който ще избави Израил. И освен всичко това, вече е трети ден, откакто стана това. Спомняте ли си как продължава текста? Кои са първите думи на Исус? Онесмислени. И след това започна от Моисей и от всички пророци
им тълкуваше писаното за него във всички писания. Проблема на тези ученици какъв беше? Писанието. Не обръщаха внимание на писанието. И това беше несмисленото. И продължава нататъка, говори с тях, яде с тях, знаем историята, продължава, казва, тогава очите им се отвориха и те го познаха, и в момента, в който го познаха, той стана невидим за тях и разискваха помежду си. Чуйте какво разискване. Не гореше ли в нас сърцето ни, когато ни говореше по пътя и когато ни тълкуваше писанията? Служението на Божието Слово събужда хора. Тези двамата бяха увесили нос, беше привалено, беше тъмно. Спомняте си, казаха на Исус, тъмно е, ела при нас, да ядеш, да пренощуваш при нас. В момента, в който им пламна сърцето заради Божието Слово, заради служението на Божието Слово в живота, текста казва, и в същия час, посред нощ, станаха и се върнаха в Йерусалим, където намериха събрание 11-те и тези, които бяха с тях, като казаха, Господ наистина е възкръснал. Мили брати, стривиждаме тук един много явен пример за служението на Божието Слово. Проблема на тези ученици беше, че не схващаха писанията. Исус им ги разтълкува и когато им ги разтълкува, какво ставаше от тях? Не беше интересно. Колко интересно тълкува писанията. Фразата е страхотна. Не горяха ли, не гореше ли в нас сърцето ни? Огън е символ на прочистване. Огън е символ на живот. Огън е символ на радост, на надежда. И виждаме огромната промяна при тия хора. Обикновено ние какво правим, за да станем, да сме по-близо до Господа, се мъчим да измислим нещо ново, нов начин на благовестие, нов начин на неща, когато Божието Слово в основата си е предостатъчно, за да можем ние да бъдем в Неговото присъствие и да имаме радост. Исус казва, не ги махай от света, пази ги от лукавия, промени ги как чрез Твоето Слово. Не като имат най-хубавите, сега много неща се купуват из църквите, за да ги имат, но някакси се загубва тая част. Четенето на Словото, пребъдването върху Словото, тълкуването на Словото и радостта, която имаме във всичко това нещо, в цялото това нещо. Целта на Божието Слово е да ни направи по образа на Христос. Да ни сложи в тая форма на учение, която ние сме били чули. Чуйте в Иеремия 6 глава какво казва Господ още тогава в Стария Завет. Така казва Господ, застанете на пътищата и вижте и попитайте за древните пътеки. Къде е добрият път? И ходете по него и ще намерите покой за душите си. Страхотен текст. Обаче знаете ли, реакцията на хората тогава и реакцията на хората днеска е една и съща. Но те казаха, не искаме да ходим по него. Аз искам да се чувствам добре, искам да съм позитивно настроен, искам да съм победител, искам това, искам това, искам това. И накрая, словото, което ти казва, всъщност ти трябва да се смириш, ама да се смириш не означава, че си победител. Победителят е горд, той е Божи човек, той трябва да е номер едно навсякъде. Божието слово е това, което може да те освети, това, което може да те промени, може да ти даде христоподобен характер. Следващия стих, на който искам да обърна внимание, е в една от кризите на ранната църква. И разбираме, под криза даден проблем, ама не означава, че кризата е лошо нещо. Всъщност това доведе до нов подем в живота на църквата. Спомняте си, гръцките вдовици се оплакаха, че при раздаването на помощите не са стигнали за тях или са били пренебрегнати. Спомняте ли си реакцията на апостолите каква беше? Ние ще постоянстваме в молитва и в служение на Словото. Затова нека да избереме 7 дякона сред нас, които да се грижат за, как да кажа, социалната дейност на църквата тогава. Но ние ще постоянстваме, обърнете внимание, кой е редът? В молитва и в служение на Словото. Това са двете неща, които никога не трябва да спират. В една църква
и в живота на един християнин. Никога не трябва да свършва това нещо. В твой и в моя живот молитва и служение или четене на Словото. Толкова е силно това служение, че в следващата глава има една история за един, който е толкова повлиян от това служение на Божието Слово. Ние го знаем като дякон Стефан, който беше готов заради любовта си към Христос да претърпи гонение, скръб и смърт. Защо? Защото служението на Словото го преобрази напълно в неговия си живот и му даде силата да бъде мъченик за Господ Исус Христос. Апостол Павел в Ефес 3 години е стоял, 2 години и 3 месеца, със сигурност знаем, че е стоял, най-вероятно е стоял и по-дълго. И текста ни казва, че когато е бил там, по време на обедната почивка, защото хората са работили, той е събирал учениците, за да може да им говори, по времето на сиестата, както в някои места казват. И някои богослови казват, че това е траяло между 3 и 4 часа всеки ден. Представете ли си какво служение на Словото имало с тези ученици, които са били там? И на сбогуване, вижте какво казва апостол Павел. И сега ви препоръчвам на Бога и на Словото на Неговата благодат, което може да ви назидава и да ви даде наследството между всички осветени. Словото на Неговата благодат. Това е, което Той им е преподавал 3 години, близо 3 години. Словото, не забравяйте Словото, не забравяйте Словото на Неговата благодат, защото то може да ви назидава, то може да ви даде наследство между всички, по които са осветени. Та до тук какво разбираме? Ние четем Словото, храним се със Словото, проповядваме Словото, размишляваме върху Словото, но по някакъв начин Бог чрез служението на Своето си Слово започва да променя твоя и моя характер. Прониква в умовете ни. Създава богоугодни рефлекси в живота. Нали знаете какво е рефлекса? Това е нещо, за което ти така го правиш, че не се замисляш. Автоматично ти идва в твоя живот. И някои богослови казват, че когато в Римляни 6 глава някой казва, тогава какво да грешим ли, защото не сме под закон, под благодат, начина по който е написано на гръцки, все едно Павел казва, не, съкън, не може така. Един вид рефлекс, няма какво да мислиш, може ли, не може ли да живее в греха. Не е възможно. И това е силата на Божието Слово, което има за цел да промени изцяло твоето ти естество. Ние знаем, че това е живо Слово. Прониква в умовете ни и ни кара да се подчиняваме на Него. Спомняте се отново фразата. Вие от сърце се подчинихте на онзи образец на Слово, който ви бе предаден. Докосва съвестта ни. Наскоро бях свидетел на един страхотен пример. Едно семейство беше в трудна ситуация, където трябваше да или да излъже, или да понесе лоши последствия. Един от семейството беше вярващ, другия не беше вярващ. И при невярващия реакцията беше: о, аз съм сигурен, че няма да има никакъв проблем, не се притеснявай. При вярващия проблема беше: аз ще съгреша спрямо Господа. И тук аз видях развитието на един рефлекс, на един инстинкт на Божи човек. Че когато си изправен пред грях, или това проблема не е, че ще те хванат, проблема е, че ще съгрешиш спрямо Господа. И това може да дойде само чрез служението на Божието Слово и силата на Святия Дух във всеки един от нас. Глава 6, спомняте ли, Павел казва: не знаете ли? Не знаете ли кои сте? Не знаете ли какви сте? Не знаете ли какво Господ е направил във вашия живот? Отново в Ефесяни
четвърта глава имаме така нареченото, някои хора казват, петкратно служение. И апостол Павел казва там, той им даде на едни да бъдат апостоли, други пророци, трети благовестители, други пастири, учители. Обърнахте ли внимание, всяко едно от тия служения е свързано с служението на Божието Слово. И има една единствена цел това служение. С цел да се усъвършенстват светиите. Защо? За да могат да извършат, това, което Господ ги е призовал. Служение да имат. И казва за съзиждане, за изграждане на Христовото тяло. Никой, който е днеска тук или изобщо в Христовата църква, не е безполезен. Апостол Павел казва, тялото има много части и всяка е важна. Окото не може да каже на ръката, не ми трябваш. Всеки един от нас е важен в Божиите очи. Щом си призван, ти си част от църквата Христова, ти си жив камък, който съзиждаш Христовото тяло. Та това е много важно. Служението на Словото, дали е петкратно, каквото име да му сложим, има една единствена цел да те изгради, да те подготви за служението, което ти имаш. Затова четенето на Словото, молитвата, ходенето на църква са толкова важни, мили брати и сестри. Обърнете внимание, Господ дава тези служения в църквата. Няма човек, който да е всичките тия служения. И да бъде и пастир, и да бъде и пророк, и да бъде и апостол, и всичко това. Само Исус има силата за това. Ние ще грохнем, ако трябва това нещо да бъде. Затова, когато си събран сред Божия народ, тя е една сграда и всяка една част е толкова важна. Затова е толкова важно да ходим на църква. И когато ходиш на църква, не се говорят врели ни кипели, а оставяш служението на Божието Слово чрез тия служения да започват да те изграждат, да бъдеш пълноценна част от Божия дом. Някой може да каже, ама аз не съм пълноценна. Остави Бог да работи в тебе. Спомняте си стиха, който, ключовия стих за днеска, който е: от сърце се покорихте на този образец на истина, който ви беше предаден. Единственото, което се изисква от нас е да се покориме на Господа. Да кажем, аз обичам Господаря ме и няма да го оставя. Искам да му служа до края на живота си. И да, ще пробият ухото, ама ще знае, че си Божий. Ще знае, че си слуга на най-великия цар. Отново, това е целта на Божието Слово. Да ни направи по образа на Христос. Да изгради това нещо в нас. В Евреи 4 глава говори още една функция на Божието Слово. Божието Слово, чуйте какви фрази, живо. И не е само живо, то живурка, то е действено. То е по-остро от всеки меч, остри от двете страни. Пронизва, разделя душа, дух, стави мозък, издирва помисли, намерения. И няма създание, което да не е явно пред Бога, а всичко е голо и разкрито пред очите на този, пред когото има да отговаряме. Много е важно да не изтърваме стих 13 отделно без стих 12. Чрез Божието Слово, чрез служението на Божието Слово става тая промяна в нас. Няма скрито от Бог, когато ти почнеш да четеш Словото. Ако в твоя живот до този момент е имало непромокаема част, до която нищо не може да достигне, Божието Слово, гаранция ви давам, защото е Божие, ще проникне и там. Вижте колко дълбоко отива. Пронизва душа, дух, стави, мозък, помисли и още една стъпка – намерения. Не само, че си го направил, а Бог търси защо си го направил. И друг път сме оговори. Много пъти може да правим добро нещо с лошото намерение. Господ иска да си подобен на Неговия син, затова ще влезе до сърцевината на твой живот чрез служението на своето си слово, за да може да станеш съобразен на Него, да можеш да си христоподобен. И когато ти и аз отворим Словото, когато отидем в църква, където се проповядва Божието Слово, в тебе и в мене, нещо остро влиза и почва да разделя. Дух, душа, мозък, тялото,
тяло, абсолютно всяка една част. Защо? Всичко трябва да е открито. Защо? Да се махне цялата мръсотия. Защо? Защото ти си призван, определен, да бъдеш христоподобен. В тебе да бъде изграден Христовия характер. И ако трябва, мили братко и сестро, четейки Словото, то да реже, да маха, да обгаря, да изчезва, да изрязва, да възстановява, да намазва с балсам, оставете го. Това е служението на Божието Слово във вашия живот. Искам още един стих да обърнем внимание. Това е в Първо Солунци, 2 глава, 13 стих. Апостол Павел казва: и затова ние непрестанно благодарим на Бога. Ако се спомняте, Римляни, 6 глава, 17 стих казва: благодарение обаче на Бога. Същия нюанс. Благодаря на Бог, че нещо става в твоя живот. И тук той казва: благодарим на Бога за това, че като приехте чрез нас Словото на Божието послание, приехте го не като човешко Слово, а като Божие Слово, каквото е наистина. И има една невероятна функция това Божие Слово — да действа между вас, вярващите. Това не е информация, която едно яйце да ти излезе с нови знания, които имаш богословски. Целта на Божието Слово е да те подготви, да те промени, да бъдеш готов за всяко добро дело. Да бъдеш подобен на Христос. Да носиш слава на Бога във всяка една част в твоя живот. И когато отидем в църква, където проповядват Словото, основната тежест на проповедта е точно това — Словото да действа сред нас, вярващите. Не е просто един трактат, едно есе или нещо такова, което да навдъхнови. Целта на Божието Слово е да промени тебе и твоя ум, да действа между нас, вярващите. Защо? Защото Той умря за всички, за да не живеят вече живите за себе си, но за този, който за тях е умрял и възкръснал. Словото каква цел има? Да осъзнаеш, че си специален и на тебе ти е даден нов вид живот. Христовия живот. Не живееш вече за себе си. В Коринтияни апостол Павел казва: с цена си купен. Прослави Господа с тялото си и с душата ти. Което означава, че в твоя, в моя живот настъпва една коренна промяна. Като кажа коренна, говоря из основи, из корените на твоето естество. Защото ти си призван да възлюбиш Господа с целия си ум, с цялата си сила, с цялото си естество. Нещо коренно става променено в тебе. И това става чрез делото на Божието Слово между нас. Променя характера ни. Променя свидетелството ни. Променя начина ни на говорене. Променя рефлексите ни. Променя инстинктите ни. Всичко се променя. Всичко става ново. Нова психика. Нови емоции. Ти вече чувстваш истинската Божия любов в живота си. Нещо в тебе става за първи път чисто като сълза. И то не, щото ти си намерил сапуна и си се изчистил целия, ами си се покорил от сърце на онзи образец, който иска да ти направи чист, както Христос е чист. Чрез прошката, която Господ дава, а не чрез твоята правда. В тебе нещо става, което те кара да бъдеш боголюбив, да обичаш Бога. В тебе нещо става, което те прави угоден на Бога. И ти във всичко това намираш една невероятна радост. Защо? Защото Бог е жив. В Евреи говорихме в неделя, че страшно нещо е човек да падне в ръцете на живия Бог. И страшното е, защото е жив Бог. Ама ти, бидейки верен на Бог, е блаженно нещо вечните ръце да ти бъдат подкрепа в твоя живот. И когато ти предадеш изцяло и се покориш на тоя
образец на учение, тогава не само ти се променяш, църквата се променя. Знаете ли, че в първите 200 години от християнството имаме доста така записани моменти, където невярващи са описвали живота на християните. Един от тях и била много интересна фраза: виж ги как се обичат. Това е било нещо абсолютно непонятно за езичниците. Откъде идва твоята и моята любов? Ние знаем стандарта и сме казали: този стандарт аз го обичам. И аз искам до края на живота си да служа на него. И искам да имам белег. Водното кръщение е един от тия белези. Искам да имам белег, че аз принадлежа на него в моя живот. И знаете ли, в даден момент в живота на всеки един от нас идва момента, когато, четейки Словото, оставяйки, покорявайки се от сърце на Божията истина, четейки Словото, стигаме до Йоанна 17 глава, виждаме каква е молитвата на Исус към тебе и към мене. Тя не е само молитва за апостолите. Там Исус изрично казва: не се моля само за тях, ами и за тия, които ще повярват, като чуят тяхното, за тебе и за мене. Йоанна 17 глава. Прочетете тая вечер, като се приберете, мили братя и сестри. И молитвата ви да бъде след това такава: Господи, послушай молитвата на сина си за мене. Ще видите за какви неща Исус се моли. Да бъдеш осветен чрез истината. Божието Слово е тази истина. Но ключа кой е? Покорихме се от сърце на онзи образец на учение, който ви бе предаден. И знаете ли какво става? Думата, която се използва, е съживление. В твоя живот, и ако Бог благоволява, става в един цял район. Искам да ви прочита, в момента чета една книга за съживленията, които са били 10-те най-масови съживления. Момент, в който Божията сила, Божията благодат и силата на Святия Дух за изобличение на грехове, за призив към покаяние, се излива на дадено място. И 1904 година става в Уелс, в Англия. Искам да ви прочита откъса, който казва: през 1904 в Уелс цари хуманизъм. Това е: човека е номер едно, аз съм номер едно. Това всичко става след Дарвин. Дарвин е 1850-та и за 50 години теорията на еволюцията, че сме от маймуни, че ние сме важни, че няма Бог, набира голяма сила. Казва: хуманизъм, отхвърляне на Бог, неморално поведение, влизащо даже и в църквите. Пасторите в Уелс решават да наблегнат на проповедите си главно върху Божието естество, Божието величие и много молитва. И в даден момент става това съживление. Един журналист, вижте как описва ситуацията. По отношение на въздействието върху по-широката култура, журналистът Ор отбелязва: пиянството веднага беше намалено наполовина и много кръчми фалираха. Престъпността беше толкова намалена, че на съдиите бяха подарени бели ръкавици, докато съдят, което означава, че не е имало вече случай на убийство, нападение, изнасилване или грабеж. Полицаите останаха безработни в много области. Идва най-интересната част. Задръствания се появиха във въгледобивните мини, не поради неприятности между управата и работниците, но защото толкова много миньори се обърнаха към Бог и спряха да псуват, че конете, които теглиха въглищата, вече не можеха да разберат какво им се казва. Коня се е научил само на псовнята, иди и тия работи, но вече миньора е променен. Езика му е друг и коня не знае какви действия. Продължава нататък. Не е изненадващо, че новините за съживлението бяха широко публикувани както в Уелс, така и навън. Скоро църковни водачи идваха от цял свят, за да видят сами. Обикновените хора също бяха привлечени от съживлението, от докладите, които чуваха.
поради спонтанния характер на съживлението, много започнаха да пътуват, но не знаеха на къде да пътуват. Търсиха мястото, където Господ се движи. Един мъж и дъщеря му отидоха до гарата и купиха билет за влак да присъстват на съживително събрание. Когато попитаха портиера на гарата за къде трябва да купим този билет, защото те не знаят. Те знаят, че Бог действа някъде, но не знаят как да стигнат до него. Портиера им казва, ще усетите, хващате този влак, Божията сила ще ви заведе на мястото. Тръгнете по този път и ще го почувствате там. Проповедите, казват, бяха акцентирани върху Божието величие, Божията святост и прошка. И след това всички те се повтаряха на четири принципа. Първи принцип. Християните трябва да отхвърлят всеки неизповядан грях. Чистота. Втори принцип. Да се откажат от всеки съмнителен навик. Ако някъде имаш съмнение, Божие или не е Божие, откажи се. Трето, трябва незабавно да се подчините на духа, който ти води към покаяние в случая. И накрая, призовават хората да изповядат Христос публично. Историкът Джордж Едуин описва съживлението като най-далеко простиращото се от всички движения на съживление, тъй като това засегна цялата кауза, евангелска кауза, обърнете внимание, в Индия, в Корея, в Китай, в Япония, в Южна Африка, в Африка, в Латинска Америка, Южните морета. Посещение на пастори дойдоха от Норвегия, Япония, Америка, Индия, Южна Африка и Корея и те бяха дълбоко развълнувани от уелските и съживлението и станаха носители на съживление по своите си нации. Не се наблюдаваха хора с невероятни качества и харизма, а по-скоро проповядване на Божието Слово и призив за покаяние и чист живот. Няма нужда да имаш най-голямото най-най-най-най. Няма нужда някой да има, който да вика. Няма да има нужда някой, който да прави ефектни неща. Служението на Божието Слово е достатъчно. Това е била първата църква, това е било и днеска за тебе и за мене. Та когато се покориме от сърце на Божието Слово, невероятни неща стават в нас, в църквата и извън църквата. То относно това, което света казва, помогни си сам и Бог ще ти помогне. Искам да ви кажа, мили братя и сестри, просто ти какво можеш да добавиш към Божието свръх естествено дело. Само можеш да се покориш. И това е. Оттам нататък Господ поема всичко това. И разбирайки тези неща, нека да се върнем забързо към обещанията или насърченията, които този текст дава. Когато апостол Павел казва, ти се покориш от сърце на този пример на учение, което ти беше предаден, се случват няколко неща. Първото е, ако си християнин, ти вече нямаш вкус към греха. Преди той ти е бил наслада. Сега вече почва да горчи. Защо? Поради служението на Божието Слово в живота ти. По-човешки говоря, казва Павел, поради немощта на вашето естество, защото както предоставяхте телесните си части за слуги на нечистота и беззаконие, което докарва още беззаконие, така сега представете части си като слуги на правдата, която докарва святост. Ако си Божий, ти вече започваш да имаш вкус към правдата, защото осъзнаваш, че Божията благодат царува чрез правда в твоя живот. Второто, което научаваме, стих 20, казва, че нещо има промяна в нас. Защото когато бяхте слуги на греха, не бяхте обуздавани от правдата. Обуздавани е момента, в който се слагат юзди, нали, обуздавата. Когато ти си вършил грях, дори да си виждал правдата, ти си казал, абе, не ме интересува. Важно е да отърва кожата или да мина метъра или всички тия работи. Обаче вече не е така. За вас най-важното нещо, което преследвате е Божието царство и Неговата правда.
Няма друго по-важно за нас. Съзнанието и уверението въз основа на служението на Божието Слово в живота ви, че всяко друго нещо ще ви се прибави. Сега вече си обуздаван от правдата. Стих 21. Какъв плод имахте тогава за ония неща? Неща, от които сега се срамувате, защото краят им е смърт. Насърчението тук, 21-22 стих, че вече твой начин на живот дава различен плод. Ако преди със всяко действие си се криел, имал шушо-мушо и всички тия работи и се притеснявал да не разберат, сега на тебе ти се дава различен вид плод. Свобода от грях, слуга на Бог, отиваш към святост, която води към вечен живот. От благословение към благословение в нашия живот. И стих 23 казва, защото заплатата на греха е смърт, а Божия дар е вечен живот. Христос Исус. Обърнете ли внимание, когато ти вървиш в злото, какво получаваш? Заплата. Заслужил си го. Но когато се покориш от сърце на образеца на учение, който ти бе даден на Божието Слово, какво получаваш? Подарък. В пета глава, спомните си Павел какво казва? Подаръкът е много по-велик от наказанието. Ти и аз имаме уникалната привилегия да бъдем насърчени чрез Божието Слово, че ние в момента живеем един нов живот. Защо? Защото сме се покорили на онзи образец на учение, който ни бе предаден на Божието Слово. И както слугата сме казали, аз обичам Господаря си. Не искам да го изоставя. Той ми дава сила, той променя характера ми, той променя волята си, той ме прави подобен на него, той изчиства съвестта ми, той ми дава една радост, която нищо не може да го направи. От сърце аз се подчинявам на него. И това, мили братко и сестро, е ние в момента драскаме върху повърхността на тия стихове. Много са дълбоки, пълни са с невероятна благодат, с невероятна надежда. И апостол Павел това иска да ни окоръжи. Въобще не дей да мислиш да грешиш, че да се увеличи благодата, или не дей да мислиш за греха. Ти си призван от Бог. Покори се от сърце на този образец и остави служението на Божието Слово да работи в тебе чрез силата на Святия Дух, за да промени Божиите хора. Остави го да те промени. Покори се от сърце на Спасителя. Едно време съдбата ти е била черна, тъмна и ти си е усещал. Се си се притеснявал за видов ден, когато всичко ще лъсне. Притеснявал си се днеска на Игнаш ден, кой ще влезе първи в къщата ти. Че ще имаш ли късмет или няма да имаш. Вече знаеш, щом си се покорил от сърце на Христос, кой е в дума ти? Той е в дума ти. Благост и милост ще те следват при всичките дни на живота ти и ще живееш завинаги в дума Господен, ако Господ е пастир твой. Ако се покориш от сърце на този пастир.